Днеска, понеже нали имаше награди, аз поне не съм виждал отдавна и сега ще ги отворя на камера пред вас. Първо ще започвам с тази дроповете. Реал. Нищо хубаво няма да се падне. Пак Реал. Епик. Реал. Пак Епик. Що клидит? Пак Реал. Здравейте, хора! Легендари. Хора, легендари. На моя трета само се падна. И скин на Макси, той е рицара. Тони, брат, от първия път ми... Дани, явиш? Хермерс. Макс. Пише Хермес, бе, това пак как? Хермерс. Хермерс. А да сега, хора, нещо изведнъж. Само рейър, супер рейър, хора. Късметът ми се Падна ми се запълва. едно легендари, два епика и един супер реар и той беше останал от реар. И сега идва ред на бокса, който не го знам, молят са много неща. Колко неща? 16 неща. Това е добре. И скин на Гел. Какво? Още едно. Скин на Нита. Да, брат, има Мале. голям късмет, бе. Не само 3 джема ли, бе? Скин на Сам. Брат, И останалото са пинове. неща. Окей. Това е ясно. Да, Хора, сега ще влезем в другите профили. Защото имам още 3 профила, които По-бързо. трябва да отворя тези неща. После да играем Ще заедно. видим... Да, после ще цъкнем няколко игри. Ще да видим Ето, какво става ето. в... Да, ето 20 рамки. Сета. Играл съм Макс малко, дори мисля... А не, нямам скин. А мога да си купя най-тъпия скин. Не дай. Сега идваме тук да Единственото- отворим нещата. Единственото нещо, което... Първо ще отворим този път бокса и после става дроповете. Хора, аз мисля, сега ще върна към... И... 11 неща. Скин на Пам. Хора, в момента Който аз ще имате. ходя да кажа на един приятел да ми сложи аккаунт. Да ми върне моят аккаунт на моят телефон. На другият ми телефон. Да знаете. Чао, чао. Чао. Запиши си на реши, като провериш. Какво стана? Нищо. Трябва да си вземе другия телефон. Сега в кой влизаш? Много хора, забравих, че говоря с вас. Сега да отворим отново първо бокса, после става дроповете. И 12 неща. Здравейте, хора! Връщаме се в следващия ми аккаунт. И скин на Франк. Хора, вижте. Кавен Мър Франк. Аз имам само един скин, но не знам кой да сложа. Пишете долу в коментарите. Ако искате. Ето ги моите герои. Те са малко. Имам на Шели Hypercharger. Който ми е 15 ранг. Епик и скин на Колет. Който е доста На моят як. приятел му се падна скин на колет. Епик. Да. Второ легендари. Два профила. Да. И Кенджи! Кенджи, аз бях го имал на моя профил.
Ти ми е на малкия профил, първото ми легендари. Ти ми е на малкия профил, първото ми легендари. Митик. Рико! Бре, Два нови героя, Бре. което е доста добре. Между другото, само моят бравчет, бравчет има много голям късмет, хора. Аз нямам никакъв късмет. Нищо Две златно. легендарита и няколко митика и доста епика. Хора, И между както винаги, другото, Реара е най-много. ако искате да ми дадете шанс, за да подберете си купи, защото съм малко, поне да направя 1300, пишете долу в коментарите, искам само аз. Колко само аз. За да си оправя купите. Купите, за да стигнат до това. Да си леш. Сега в кой акаунт си? В последния. Хора, на моя приятел сега ми са паднали 2 легендарита За сега. за 2 профила. Я видим нещо Не видях колко неща. Скин на Франк. На Бул, извинете. Викинг Бул. Обърках се. Спокойно, всеки се бъркам. Между другото, хора, кажете ми кой да се цикна още на 20 ранг като Едгар. Не знам, пишете долу в коментарите. Чакайте малко, ще отида за някакъв на моя приятел. Моят приятел 2 години играе в Brawl Stars. На единият акаунт, на другия. От 1 година. И който дори не си е пипал Search, Clancy, Buster, Ифи, FM. Ти в момента гледаш това профил. В момента гледаш и това профил. Помня обаче защо не играеш с това. Защото аз не цъкам на това профил, аз само влизам тук за награди и това. Аз играя в Антони. Антон Джордан. Антон Джордан. И това беше целият анбоксинг, хора. Чао и ще се видим скоро.